Eu test muziki. Și mă-i bă muzikite. Oret ba acai. Și mă-i bă muzikite ja și mă-i bă aia. Čaka ja za udarewa. Čakaj. Всичко ще му има. Щупи на него. Сладките ще му чупе. Всичко ще му чупе. О, кой влезе от него? Acai. Всичко. Мой кай ма. Oret ba acai. Ще ти бă майката. Fărli na него на вънка. Виж как го щупи. На него да ударе. Ще го чупе. Наказана ще го фърнем сега. Хората коронавирус ще фанат. То пълно с коронава. Ще го чупе майка ма. Ще ме удариш полека. Хайде. Музика. Acai. Мăi cai de unde? Haide! Va marca tela. Așa! Acai. Măi cai!